Това е много бързо ще стане. Беше време, когато всичко гаснеше, аз исках да гре. Време, когато всички мълчаха, аз исках да бе. Нямаше празно място, земки нямах, исках да се. Както спях от всички бутилки, празната да ръсе. Тъжни истории слушах да мога да се посме. Бях решил да бъда нормален преди да туло. Вика с години злието и не добрата фея. Тръгва прекалено рано да мога да се касея. И колких, че на тъмното мога да купая. Тавана на празната стая, право надолу попада ми под мен е водата. Няма да падна с тази каза с удар в земята. И още колко годни картини пред нас да виждам. Ще дойде време на Араб първ да се обиждам. И още колко годни картини пред нас да виждам. Ще дойде време на Араб първ да се. А днес казвам здравейте, драги слушатели. Две касетки здравствам да писал да се издатели. После чистува на ВХС касета за камера. 120 лева за курви петични кламера. И само ти трябва гердан, платени камера. Помпа на гърба ти разложи на пуста таймера. Нещата си имат право към ти купини. Намирам с лица и забития огромна прилика. Много измъртено пара. Тук аз съм се оставил, защото плета е брутален. Ай така. На това ли му вика живот е дообразен? Като път по който отдавна не е минавано. Плаче пъза на грешно място поставено. Грешна, която да те купиш за винаги да сведем глава. Памет на всички загинали, няма да срам. Всичко руша, мама и мъж здравали пари на съвет да взема за да ги пръсна. О, Бургас! Дръжни се! Това не ще търси да ги блъска сам. Си нормално. Първо убивате, после загивате, а после загивате, но после загивате. Първо убивате, после загивате, но после загивате. После загивате, първо убивате, после загивате, после загивате, после загивате. Трябваше да пия толкова вода. Давай, давай! Сега нещо, което може би всички очаквате. Така нареченото